Вие гледате Код Хелт ТВ, а днес в рубриката Отговорът на специалиста ще говорим с доктор Александър Калчев за ендометриозата, едно заболяване, от което страдат повече от 15% жени в световен план. Здравейте, радвам се да ви видя. Приятно ми е на мен, особено да участвам в такива инициативи, свързани с такова сериозно заболяване, каквото е ендометриозата. Какво представлява заболяването? Да започнем от началото. Това е едно хронично заболяване с хронично протичане. Образно казано, това е тъкан от матката, имплантирана извън нея, на нетипично място. Това може да бъде цялата коремна кухина, всичките коремни органи, червата, маточните тръби, яйчниците. Така че разпространението е голямо. Но общо можем да кажем, че тя е тъкан от матката, имплантирана на нетипично място. Кога една жена би следвало да се обърне към вас, да речем със съмнение или превенция? Каква е симптоматиката? За съжаление, не много често симптоматиката е ясна. В много случаите тя протича скрито, ендометриозата, затова тя се установява доста късно при някои от случаите, но най-честите симптоми, с които е свързана, са много силна болка по време на менструация и особено промяната в това нещо. Ако да речем една жена е имала нормален цикъл до сега, изведнъж цикъл и започва да става болезнен, би било някакъв ярък симптом на това тя да потърси лекарска помощ. Друго нещо, на което да обръщат внимание пациентите, е това дали имат промяна в ходенето по малка, ходенето по голяма нужда, подуване на корема, болка в яйчниците, болка по време на овулация. Общо взето болковия синдром е водещ. Болка по време на полов контакт, да речем. Какви са начините на лечение? Ами, много са различни. Зависи, много, това много зависи от това дали жената иска да забремене или не. Това колко е разпространена ендометриозата, докъде са стигнали симптомите. Има много различни начини на третиране на ендометриозата. Общо те са хирургичен и терапевтичен. Когато жената вече прави опити за забременяване, те съответно не се получават, тогава определено хирургичния излиза на преден план. Когато жената все още няма желание за бременност, в по-млада възраст, тогава може да си позволим едно отлагане и един терапевтичен подход, всъщност прием на лекарство. А какви са шансовете за забременяване след поставяне на диагноза? Ами, огромни са шансовете за забременяване. Нашата работа е такава да се борим с всичките тия патологични отклонения, така че шансовете на една жена с ендометриоза не са значително намалени, а просто трябва да се открие на време, за да се третира още в ранните стадии. Мислите ли, че в България жените обръщат внимание на своето репродуктивно здраве и доколко превенцията е водеща? Вашите лични наблюдения? Да, мисля, че обръщат внимание вече. Младите момичета се научиха да се съобразяват с начина си на живот. Той е изключително важен. Превенция, когато става въпрос за една млада жена, нямайки още никакви намерения за забременяване и нямайки никакви симптоми, е малко преувеличено. Но определено превенцията трябва да бъде основна тема и поне веднъж в годината едно младо момиче да посещава нейния гинеколог. Започнахме с шансовете за забременяване. Как да продължи живота на жената след раждането? Ами, за щастие, самото забременяване, самата бременност, раждането и периода на пуерпериума, на кърменето след това, влияят много негативно върху ендометриозата. Тя спира да се развива на практика. Така че в много от ситуациите на минимална, на малки ендометриозни кисти, наблюдаваме дори, че тя изчезва, ендометриозата е изчезнала. Ако има киста или нещо, някаква развита ендометриоза, хубаво е след това, след като мине този период на кърменето и на жената е дошъл вече първия цикъл, тя да посвети своя гинеколог, за да се установи до къде се е развил процесът. Доколко е опасно заболяването? За опасност не мисля, че може да говорим. В никакъв случай не е опасно, особено ако е контролирано. В повечето случаи тези състояния са контролирани, жените знаят за тях, знаят как протичат и как се развиват, така че опасност не мисля, че има.